Здравейте хора и добре дошли в моя канал. В днешния клип ще ви покажа моите всички игри. И да, и ще... И пишете в коментарите, ако искате да ги играя. Първата е Geometry Dash, втората е Craftman, Minecraft, Piano Magic, нещо си, Roblox и Vonan, а именно как се каже, Иванка, нашата приятелка, ако искате да играем пак. Тоест трета част на нея. Five Nights at Shrek's Hotel 2, Camo Sniper, Snake Teacher Simulator, Stumble Guys, Scary Teacher, именно Марика, да. Аз така и викам. The Baby in Yellow, Hello Neighbor. Не, там е Hello Neighbor, ама не е точно същата. Някакви мисии там тъпочия. Пък ХД, Do the Devars, тя ми е любима игра. Baldi's Basic, тя е много готина. Това е истинската Hello Neighbor, ето я. И Drive Zone. За сега имам такива игри. Не знам, по-нататък може да си изтегля и още, но пишете в коментарите, ако искате да играя някой от тези. А сега ще ви предложа още няколко идеи, защото Roblox, какво да играем в Roblox? Така, дали искате да играеме Lucky Blocks, или пък искате да играеме Brookhaven, или пък искате да играеме Adopt Me, или пък искате да играеме Murderers vs. Sheriffs, или искате да играеме Bloody Ball, или искате да играеме нормалната Lucky Blocks, искате ли пък да играеме Flight, Thing and People, или пък искате да играем Murderers Mystery 2. И последното ми предложение, последните ми три предложения са Doors, или Rainbow Friends 2, или Hide and Seek. Ако искате да играя някой от тези, ако пишете Roblox игра, пишете някой от тези и аз ще играя. Няма значение каква ще е, но аз ще играя за вас. Или пък искате някой от тези тук другите. Да. Пишете в коментарите, ако е Roblox игра, задължително трябва да пишете една от тези. Или пък ако имате други идеи за Roblox игра, защото не е само тези, пък може да харесвате други игри в Roblox. Така че пишете в коментарите какво искате да играя. И ще го играя за вас, хора. Нямам се клипа ви харесва. Абонирайте за канала, оставете по един лайк и ударете камбанката, за да ви излизат известия, като качвам нови видеа. А от мен, хора, чао и до следващия път!